така един малък тест. Да предположим. Лаптоп. Миксер. Субвуфер. Сателитите. Това е 1500 вата. Това не знам колко вата и това не знам колко вата е. Според вас, колко харчи всичко това? Като ватови. Сега ще ви покажа. 102 вата. Значи, когато го усиля на максимум, стига до 110 вата. 5 часа мога да пускам музика с ето тази машинка на батерии. Това се води соларен генератор. В момента нямаме соларни батерии, ние ни трябват, защото живеем в такава страна, където ние ни трябват. Но с едно зареждане от 45 минути мога да слушам на тази колона, на всичкото това тук, плюс светлини, плюс още една такава колона. Мога да си направя страхотно парти в гората в продължение на 3 часа и музиката няма да спира. Мисля, че е добра инвестиция. Какво ще кажете?